Добро утро, 6 май, това е Гергьов ден, някои празнуват, пият, така някои от сутринта. Аз даже опитах съвсем малко бяло вино и мога да ви кажа, че някакси ми се отвори душата и се замислих за едно блато наоколо, което се опитваме да спасим последните 2 години. Все някой се опитва да закопае това блато. Това е в Гърдова глава, Бояна, и тези хора с багерите от GP Group реално се опитват, не винаги успяват. Напоследък обаче са започнали така да навлизат вече в това блато и има група във Facebook и така нататък. Ако може да шерните този пост, който имам от днес, 6 май, Гергьов ден, за да помогнем да се спаси това блато, защото в него така кацат разни водни кокошки, но и патици, зеленоглавка, мандарин, има една патица мандарин, и котките много обичат да наблюдават как тези патици пикират. Ето, например, тази котка много обича да наблюдава тези патици. Това по някакъв начин накара моята душа да се натъжи за един момент, за друг момент да се обнадежди, може да напише просто една песен. Така си помислих аз, и тя да е свързана с душата, и свирих така, на пианото го свирих това нещо. Може ли любовта да съхраним още един ден? Може, ако всеки от нас даде своя дял и шерне този пост във Facebook. И като цяло ви призовавам да бъдете активни граждани, защото това какво става около нас и вътре в нас в голям смисъл зависи, и в известен смисъл, и в истински смисъл зависи от нас. Честит празник и всичко най-добро до следващия път. Надявам се да ви е било интересно.